Сега прибираме шамандурата. Да, след края на риболова, просто хващаш. Заснемаме го и с дрона в същото време. Просто хващаш и навиваш. Тъй като шамандурата е 400 грама, издържа, а лолото е само 200, то директно се дига горе, не можеш и да я закачиш. А тук си не е като да няма водорасли, не е така? Има си доста. И камъни има отдолу, но то ловото се дига директно нагоре, защото шамандурата е по-лека и го дига веднага. И просто се издърпаш. Добре. Супер. Да. Окей.